тема, която обезпокои доста софиянци. Рекордни сметки за вода в София. Жителите на няколко столични квартала бяха шокирани от 10 пъти по-високи фактури за месец юли. Така вместо обичайните 20 лева, абонатите заплатили на Софийска вода рекордни суми в размер на между 200 и 300 лева. Вижте репортажа, след което ще коментираме как можем да защитим правата си в такава ситуация. Виргиния живее в апартамент в Младост заедно със своя съпруг и малкото си дете. Фактурата за вода, която получила в размер на 238 лева, силно я притеснила. На апартамента са начислили 68 кубика от общия водомер. За нас не е толкова лесно да извадим 240 лева само за сметка за вода. В същия блок, но в съседния вход, живее и Емил. Гадаем, само откривам, търсим да намерим причината. Чуваме от познати съседи, от съседни квартали, че те имат същия проблем. Завишени сметки, което излиза, че по простата логика проблема не е в нашия телевизор, а е генерален в Софийска вода. За Божидар, който живее в квартал Витоша, ситуацията се оказва същата. Обикновено плащал между 30 и 40 лева. Водата ми се стори прекалено голяма, при положение, че в нашето домакинство живеем двама възрастни с две деца. Сумата е 276.06 лева. Жителите на блока входирали възражения към Софийска вода. В нашата сграда фактурите ще бъдат стурнирани, но нямам конкретизирана дата, кога точно ще се случи. Като в профила ми, аз съм си направил профил в сайта на Софийска вода, все още тази сума стои като неплатена и датата ми за плащане е 18 август, днеска сме 13. След направена проверка от Софийска вода по сигнала в Младост, от дружеството заявиха, че няма разминаване между фактурираното количество вода и отчетеното от индивидуалните и общите водомери. Тъй като разликата между сбора от показанията на индивидуалните водомери и показанията на приходните, общите водомери е голяма, дружеството се ангажира да направи допълнителна извънредна проверка на вътрешната инсталация на сградата, с която да се установи дали има евентуални течове по нея. В рамките на тази проверка ще бъдат обследвани и всички индивидуални измервателни уреди на живущите в двата входа. За новините на Нова, Софи Цветкова. По всички тези казуси, какво могат да направят хората с космическите сметки за вода? Сега ще включим Незрет Бабучев, адвокат с опит в потребителските спорове. Здравейте! Здравейте! Какъв е вашия съвет, господин Бабучев, към хората, които са получили тези сметки? Виждаме в някои случаи те са 10 пъти по-високи от стандартните, които получават всеки месец. Да ги плащат ли първо, да обжалват ли? Изобщо какъв е редът, как да потърсят правата си? Първо, гражданите правилно са подходили. Трябва да има обаждане до съответния ВиК оператор, с което да се изисква проверка. Независимо дали говорим както в конкретния случай проблем с измервателните уреди или драстичните разминавания, за което те съставят съответния протокол между представителите на това ВиК дружество и съответният граждан, който е подал този сигнал или жалба. След което, ако е налице несъответствие, самото дружество би трябвало да измени фактурите със съответните счетоводни първи счетоводни документи. Това е вече работа на самото дружество и на тяхното счетоводство. Това става с данъчно кредитно известие. Ако това не е удовлетворително, би трябвало, ако има съмнение за неточност в измервателния уред, имам предвид за водомера в този случай, тъй като стоката, която водата е стока по смисъла на закона, не е услуга, би трябвало да се сложи контролен водомер и съответно пред лицензирана лаборатория процесният водомер, ако има съмнение, че е изтекъл срок или е повреден, да се направят съответните измерване пред лицензирана лаборатория или пред самата агенция за метрологичен контрол и при което вече да се извърши корекция на съответната фактура. Ако това рекламационно производство, то е абсолютно задължително. Ако то не бъде спазено, смисъл дружеството отказва да извърши тази рекламация, тогава вече гражданина може да подаде жалба до енергийния регулатор, който съответно ще задължи самото дружество да извърши тази рекламационна процедура. Тоест, това е задължително условие за предприемане на последващи административни и респективно и съдебни действия от страна на гражданите. Не може без това рекламационно производство, независимо какъв ще е
резултат от проверката и съответно имаме ли корекция или няма да имаме корекция. По принцип, първоначално е желателно, както гражданите, да се направи само проверка и с представители на дружеството да констатират, ако има съответно несъответствие. Впоследствие, ако нямаме сериозно редуциране на фактурата, би трябвало според мен, да се поиска поставяне на контролен водомер и съответно измервателен уред да бъде пратен за към лицензирана лаборатория или респективно държавна агенция, която се занимава с тази дейност, да се направи протокол дали уредът е повреден или измерване точно, колко не точно, за да може въз основа на тези протоколи да се направят съответните корекции на фактурите, издадени в търп на лицето, което обжалва. Тази процедура е абсолютно задължителна. Впоследствие вече, ако това е неудовлетворително, при едно евентуално производство съдебно, винаги се правят техническа експертиза, но тази техническа експертиза стъпва на тези документи, и които винаги трябва да бъдат представени при евентуален граждански исков процес. Но тъй като това е много рядко срещано явление, защото сумите са по-малки, от тази гледна точка абсолютно задължително първоначално да премине цялата рекламационна процедура и евентуално, ако не се спази дружеството, жалба към Комисията за енергийно и водно регулиране. Но междувременно... Да задължи дружеството да извърши. Да, но междувременно, докато тече цялата тази процедура, която толкова добре описахте, абонатите трябва да извадат 300 лева и да си платят сметката, нали така? Не е задължително. Фактурата може да се плати доста по-късно. Това не е проблем. А ВК дружеството няма да ви спре водата заради това, че не сте си платили фактурата от 300 лева. Това се извършва като крайна мярка, ако вече имаме сериозно неплащане на суми, при което се получават уведомителни писма. И въпреки това, ако не вече няма, тогава вече дружеството извършва процедура по прекъсване на водата, но това е в много крайен случай. Би трябвало да имаме неплащане поне 3-4 години. Да, тоест вашия съвет е хората да задържат, да изчакат и да не плащат, докато не се разреши спора. Разбира се, защото тази фактура може да бъде сторнирана, да бъде изменена и да бъде издадена нова фактура въз основа на самите протоколи от проверката. Но нека да имат копия от тези протоколи и за тях. Защото това е много важен документ. Независимо дали говорим, както в конкретния случай се анонсират, че говорим за загуби, течове от етажна собственост, ако има такива, също трябва да има и граждани на протокол за тези течове и съответно вече да се установи, може да е на лице и кражба. То нищо не се знае. То в България всичко е допускало, съжаление. Да, прави впечатление, че не е само един блок, това, което казвате за кражба, а всъщност засяга доста квартали в София, т.е. проблема не е частен със сигурност. Всичко това, което ви описахте като процедура, колко време може да отнеме, за да се реши този спор? Ами, за съжаление, така работи смисъл. Това е задължителна част, която предхожда всякакви други административни или съдебни действия. Не е препоръчително да се зарежда директно ДКЕВР, тъй като самия енергиен регулатор се занимава точно с одобрение на тези на общи условия, но самия енергиен регулатор ще изпрати самата жалба първоначално за това производство към самия ВИК оператор. Тоест, без това рекламационно производство да се съзират административни органи или респективно предприемане на съдебен исков процес е нежелано и абсолютно нежелано. Да. Трябва задължително да премине. Цялата хронология, мисля, че стана ясна. Аз ви питам чисто технически колко време би могло да отнеме решаването на един такъв спор. Не мога да ви кажа. Това вече е въпрос на самия ВИК оператор, който би трябвало да разгледат тези неща. Те имат съответните екипи, които съответни графици, про които трябва да се произнасят. И съответно, ако трябва, то сговорен за още по-сложната процедура, съмнение за неточност в измерване, трябва да се монтират и нови контролни водомери, респективно този, който е проблемен, да се провери.
Не мога да ви кажа какъв е срока. По-скоро самото дружество би могло според своите служители и до каква степен е, нали, масово явлението. Защото в конкретния случай няма законово определен срок, при който трябва да има произнасяно. Разбрах ви, да. А и това е другия момент, че този потребителски проблем не се решава от комисия защита на потребителите. Това е, тъй като говорим за комунално-битови услуги, ВИК, електричество, те са под контрола на Комисията за енергийно и водно регулиране. Да, за финал само да ви попитам още така от вашия опит. Вие имате доста богат опит в потребителските казуси. Подобри ли се културата на българина в това да защитава потребителските си права през последните години? Ами, българина по принцип е много така миролюбив човек, но до определена степен, казано с други думи. Доколкото е възможно, избягва конфликти, но в крайен случай наистина гражданите, или както се казва, че ако нещата са прекалено, наистина успяват до край правата си. А има какво да се желае. Ето, примерно, в този случай, не само за, примерно, за ВИК, би могло да се преразгледат много сериозно доколко е тези високи цени, доколко наистина съответстват на необходимите разходи, които и дали тези необходими разходи са наистина доказани, или така има някакви тежки съмнения за надуване на разходите умишлено пред енергийния регулатор. Както и да е, в миналото аз водех такива дела за цените на тока, специално за цените на ВИК не съм водил такива дела пред Върховния административен съд, но гражданите вече са будни и са много чувствителни, когато имаме фрапат нарушаване на техните права, което е похвално и мисля, че е част от демократичното общество, към което ние се стремим. Така е, благодаря ви. По законов път да защитим правата. Благодаря ви, ще проследим. Благодаря ви за съветите. Надявам се, че сме били полезни на нашите зрители. Ще проследим, разбира се, как ще се развие този казус. Сега се разделяме за кратко, за да видите рекламите, след което ще говорим за това как горещините се отразяват.